Ниски растения с високо съдържание на масло и едри пълни шушулки. Така най-общо могат да се опишат хибридите рапица на косат семанс. В разгара на активната подготовка за жътвената кампания, земеделски производители от Североизточна България се запознаха на полето с хибриди рапица и сортове пшеница. Край село Белица, в нивите на земеделската кооперация, са заложени 6 рапични хибрида. Нодари е най-ранния хибрид рапица на косат. Трипчи е средно ранен, но пък няма рапица, която да има толкова голяма фракция на семената и производителите сами ще забележат това по шушулките. След това сме заложили на счелни, на 107,15, една нова селекция, в която се набляга на разклоняването и на разпъкването на шушулките като подобрение и също така ниски рапици, джуджета, така както им казват. Авенир и Интенс са новите предложения сред джуджетата рапици на косат семанс. На полетата са посочени като експериментални хибриди. Високата масленост също е много добре изразена, с ниско съдържание на гликозинолати са рапиците. Косат семанс е традиционалист и има много опит в създаването на хибриди рапици. И всяка година изпробваме нови и нови хибриди, които са с някакви подобрения в отделните направления. С високи очаквания ще се пристъпи към жътвата на рапица, тъй като няма полегнали растения и увреждания от болести и неприятели. Рапицата е заложила добър добив и жътвата се очаква след около 10 дена. Очакваме ни добри резултати, агротехниката е изведена на ниво. И всички мероприятия са проведени в срок. Нямаме никакви пропуски по отношение на борбата с болести, борбата с вредители. Нямаме загуби от това естество. Кои са топ хибридите рапица на косат семанс? Мога да кажа поне три, на които могат да заложат тази есен производителите. Това са трипти, нодари и счелни. От 3 години земеделска кооперация «Прогрес» в село Варненци работи с генетиката на косат семанс. През есента са заложени 3 хибрида – трипти, чалки и счелни на 170 декара. Те тръгнаха много добре, впечатлени сме от развитието им и така възнамеряваме, след всичко, което чухме и видяхме, възнамеряваме да не прекъсваме връзката, напротив да разширяваме, да я задълбочаваме, защото при нас имаме доста хълмисти терени и там пък, където е низината, другите хибриди полягват и коментираме с моя технолог, така да видим всяка възможност да вземем от тези хибриди на рапицата, джучетата. Край силистренското село Зафирово, фермерите посетиха полетата на земеделска кооперация Атила Зафиров. Там нагледно бяха представени пшеница, ечемик и тритикале на френската компания. Пшениците, които представяме тук в Зафирово днес, са 4 сорта. Това са Сориал, най-известния в България от няколко години. Масово се търси и се сте. Собел, който в Южна България се показва с много добра сухоустойчивост. Един нов Солвейк, който ще заложим за семепроизводство и разпространение от тази година. И фуражна пшеница SO207, която се отличава с изключително силно въртение и много висок добив. Пшениците на косат семанс са познати на българските производители. Сортовете Сориал и Собел са се доказали както с устойчивост на болести и полягане, така и с високите си хлебопекарни качества. Сориал, Собел са с пшеници от клас А, с силно изразени хлебопекарни качества. Производителите на брашна и хляб се интересуват от него и го препоръчват и на свои партньори, тъй като за тях е важно да спестят от суровини и набухватели и съставки, които са допълнителни разходи и ползват за подобрител. Според агронома на кооперацията Николай Косев, тук на опитното поле най-впечатляващи са сортовете Сориал и Собел. Те са заложени за първа година. Тия двата те са нискостъблени, които са добре се развиха.
Тъй въпреки късната сирба, която им направихме, добре се развиха. Тая година при нас преваляванията са долу-горе добри. И всичките ни площи са, да не казвам, в отлично, но са в добро състояние. И ще се надяваме да видим какво ще получим. Аз съм убедена, че тази година под 700 кг никоя наша пшеница няма да даде тук в района. През миналата година пшениците на Косат Семанс са дали добиви от 680 до 800 кг от декар.